Здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа един от любимите ми DJ контролери – Pioneer DDJ XP2. Това е малка, но изключително мощна машина, която според мен е един от най-добрите контролери, правени от Pioneer. Ще ви обясня, разбира се, защо го смятам за такъв, ще ви покажа целия сетъп и ще споделя личния си опит, включително защо съм купувал този контролер цели 3 пъти. Още от първия допир усещате, че това е истински Pioneer продукт. Изработката е просто брилянтна, корпусът е здрав, бутоните е стабилни, падовете реагират перфектно, а подсветката е просто удоволствие за работа на тъмно. Нека започнем с първите най-често задавани въпроси и някои неясноти около самия контролер. Първо, само с него не можете да пускате музика. Трябва ви и миксер, примерно, с звукова карта или друг контролер. Дори той да е малък, защото това устройство няма звукова карта. Вторият ключов въпрос, който може би да си задавате е следния. Къде са му Q и Play бутоните? Може да изглежда, че няма такива, но всъщност в Rekordbox има пресет, който не само ви предлага такива бутони, но и дори светят като Q и Play. Че дори има и pitch bend или плюс-минус бутони за прибутване. За това малко по-късно ще поговорим. След отклонението нека се върнем към детайлите. Това е контролер, който можеш спокойно да хвърлиш в раницата и да си сигурен, че ще оцелее на пътя дори при изпускане. Надежден, компактен, изключително практичен. XP2 работи с Rekordbox, Serato DJ Pro и дори Virtual DJ, което го прави универсален инструмент за абсолютно всеки DJ. И тук идва може би най-интересното. Това вероятно е най-евтиният или един от най-евтините контролери на Pioneer, които отключват пълната версия на Rekordbox. Само това вече го прави страхотна сделка. С него получавате достъп до всички функции като Hot Cue, Beat Jump, Sampler, Loop Roll, Pad Effects и още куп неща. За да извлечете пълния потенциал на XP2 ви трябва само един миксер, както вече споменахме. Аз в случая използвам моя Pioneer DJM 750 Mark II. Тази комбинация е страхотна. Получава се функционалност, която спокойно може да се мери с топ сетъпите от CDJ плеери и миксери. XP2 е като разширение или add-on контролер към вашия миксер. Дава ви възможност, гъвкавост и контрол и креативност, които трудно ще намерите в нещо толкова компактно. Едно от най-големите предимства е, че целият сетъп XP2 и 750 Mark II без кейса, разбира се, се събират в една по-голяма раница. Да, има по-малки сетъпи на пазара, за които ви казвам директно, че е отвратително да се работи с тях, но този тук е най-малкият сетъп, с който няма да ви е срам да излезете пред публика. Освен това, в ръцете ви контролера няма да изглежда така нелепо, като например бутилката минерална вода в ръцете на Шакил О'Нил. Това е комплект, който би изглеждал професионално дори в ръцете на топ диджеи от световна класа. А когато си говорим за марка като Pioneer, дали ви харесва или не, това си е стандарт в диджей индустрията. Сигурност, стабилност, престиж. Ето ви набързо и малко суха информация или така наречените спецификации. Спокойно, те не са много. Размери 33,3 см ширина, 23,5 дълбочина и 4,2 см височина, а теглото на контролера е 1,5 кг. Нека обърнем внимание на бутоните, като започнем отгоре и от ляво надясно. Първо се натъкваме на бутоните 1, 2 и 3 за избор от 3 ефекта, които предварително задавате. Нивото на избрания ефект може да се регулира с тъчбара под трите бутона, а ако решим да го застопорим, можем да използваме бутона Hold. Следва автоматичния луп бутон, който задава 4 бита. От бутоните под него може да го удвоите или разделите на 2. След това е бутона Quantize, който не изравнява темпото, както прави Sync бутона, а ви позволява да пуснете или плейнете самия трак точно на време. Дори да сте малко преди или малко след така нареченото силно време. Quantize ви вкарва точно в ритъма, в самия грид или решетката на дадената песен. Beat Sync си е така наречения Sync бутон или табуто за 90% от диджеите в България. Все още е необяснимо за мен защо всички, които се мислят за голямата работа в бранша, все се хвалят, че не го ползват. Смешно е, защото е същото като да кажете аз съм голям мъжага и ще си карам колата към морето без климатик, защото съм страшен шофьор. Ако сте си направили труда да си оправите траковете и решетката на плейлиста, то синка ще ви е само и единствено от полза. Сега някои могат да кажат,
Да, но Kool and the Gang и други групи от това време, дето траковете им са записани на живо, темпото им плува. Дадено отдавна има технология наречена Flexible Beat Grid, която позволява дори плаващи тракове пак да са в синхрон. Така че хора, 25-та година оставете тропането и гоненето в онова време, през което и аз правех така. Нека се обърнем към бутоните. До него са бутона за Sleep Reverse, наричан от други марки Sensor или цензуриращ бутон, и Key Lock, който пък поддържа тоналността на трака при промяна на темпото или pitch контрола. Под тях, пък с плюс и минус, можете да променете тоналността, ако това ви е нужно. По средата имаме голям браус енкодер за скролване из плейлистата, а отдолу е бутона Shift и двата бутона Int, които се използват за превключване между Internal и Relative Mode, когато използвате XP2 с грамофони като DVS система. Може би е крайно време да ви обърна внимание, че много от бутоните имат бял надпис под тях. И реално тези бутони имат така наречената втора функция, която можете да задействате, като преди да натиснете съответния бутон, натиснете Shift. Имаме 4 плюс 4 режима на падовете, отново чрез бутона Shift, и те са Hot Cue, Pad Effects, Beat Jump, Sampler. След натискане на Shift, същите 4 бутона режимите стават с номера от 5 до 8. И те са Keyboard Mode, Pad Effects 2, Beat Loop и съответно Key Shift. А отдолу са 32 здрави многоцветни перформанс пада по 16 на страна, които ви предоставят незабавен достъп до широк спектър от режими на падовете. Silent Q е нещо като mute бутон и ви позволява да отпушите определен трак в точния момент за по-креативни миксове чрез натискане само на Hot Q. Сега ще ви споделя нещо от личния си опит. От над 30 години се занимавам с техника, още от далечната 90-та или 95-та, когато Monacore и Gemini бяха фактор. През годините съм имал десетки пултове и грамофони, плеери и контролери, сигурно са над 30 различни модела. Но само един, и това е именно Pioneer DDJ XP2, съм купувал цели 3 пъти. Купувам го, ползвам го, решавам, че ще го продам. И после просто ми липсва. Няма друга подобна машинка, която така да ме е привличала обратно. Това само по себе си говори колко специален е този контролер, поне за мен. Ами, нека сега да обобщим. Изключително качествена изработка. Работи с Rekordbox, Serato, Virtual DJ, че и дори с DJ Pro на алгоритъм. С едно условие, че там не работят FX level стриповете. Компактен и здрав, на доста разумна цена, имате професионално усещане и функционалност. Отключва Rekordbox без допълнителен лиценз. А единственият му недостатък, знам ли? Ако трябва да избера нещо, може би това ще е липсата на джогове. Но всъщност, може би това му е плюс, а не минус. Защото благодарение на тази липса, дизайнът си остава компактен, лек и удобен за пренасене, като в същото време не е идиотски малък и предназначен само за китайци с такива ръце. Ако искате джогове, имате десетки други модели, но ако искате ефективност и креативен контрол, XP2 е ненадминат. И сега за Q и Play бутоните или така наречените транспортни контроли. Ако искате да превърнете XP2 в завършен и перфектен контролер, просто трябва да изведете въпросните бутони, което е супер лесно, но малко скрито. Отваряте Rekordbox и в горната част, вляво от настройките, имате бутони MIDI и PADS. И двете вършат работа, но по-лесно и бързо е като изберете PAD. Когато се отвори менюто, има раздел Templates, но той не е активен, защото се намирате в стандартния пресет. Затова на мястото на Hot Q просто избирате User 1, след това вече избирате от Templates и избираме Транспорт. Веднага получавате Q и Play бутони и те светят в зелено и оранжево, както се изисква от тях. Имате и Hot Q-та на първия ред. Разбира се, можете да си добавите още на втория, така че да станат 8 и да съхраните опцията като ваша. Както виждате, с съвсем леки доработки направихме този контролер равносилен на доста по-скъпи модели. В заключение, Pioneer DDJ XP2 е контролер, който може да вдъхнови както начинаещи, така и професионални диджеи. Комбинира в себе си компактност, гъвкавост и качество, каквито рядко се срещат в този клас. Ако търсите контролер, който ще издържи години, ще ви кара да се усмихвате всеки път, когато го докоснете, XP2 е вашият избор. Ако пък това видео ви е било полезно, абонирайте се, оставете коментари,
Споделете кой е вашият любим DJ контролер. А ако искате да се свържете с мен, посетете bulgariansound.com. Ако пък искате да закупите такъв или друг контролер от марките Alpha Theta, Pioneer DJ, Allen Heath или пък Native Instruments, не се колебайте да се свържете с нашите приятели и колеги от www.djshop.bg. Можете също да посетите и магазина им, който се намира в София. Адресът им е улица Перник 117. От мен Николай, до следващия път и както биха казали в диджейската версия на Междузвездни войни, нека силата на музиката бъде с вас. Чао!